Yeah. Ей. Yeah. Имаш пари, Ей. имаш ли пари? Имаш пари, които не са твои. На кой са? А на кой са, кажи? Аз съм на 20, парите са мои. Айде стига лъжи. Няма да вярвам на глупости такива, че спечелени са често, защото няма да си ти. Иначе ме интересува, но за това, че ти ги харчиш лесно, безполезно, много хора ги боли. За без пари панелка в Ямбол, а ти в Абу Даби. Май е доста нагло гадно. От закуски ли пестиш, скъпи коли, много жени. Имаш ли ги или нямаш ги ти? Само те бива да поръчваш, ама някой после да плати. Нужни са ти няколко урока, но не отива в училище, за да поемеш друга посока и върнеш парите ти ли ще малко да имаш, но да е твое. Това за мен е рай, много по-скъпа от твоята къща е чаша. Подарък от Дубай. Имаш пари, които не са твои, жени, които не са твои. Фалшив, много си отворен, мълчиш, не те се говори. Имаш пари, които не са твои, жени, които не са твои. Фалшив, много си отворен, мълчиш, не те се говори. Имаш пари, ама какво от това? Имаш пари, ама нямаш глава. И с тая глава мислиш само кога да си купиш това, което нямаш го същото. Някоя жена го иска това, дето няма го друга, пък има го тя, дето няма го друга, пък има го тя. И какво? Объркахте май? Ще помислиш, брато. Малко трудно, ма дай. Малко кинти дано, да го измисля на другия. Да ти кажа какво се пее Чулия. Тая песен е лесна за уния, лесно постия кулия. Няма да знаеш какво си имаш, те ще останат нещата. Лошо, че другите нямат, а им плащат заплата. Лошо, че другите нямат, а им плащат заплата. Всеки месец да мога така, всеки месец. Имаш пари, които не са твои, жени, които не са твои. Фалшив, много си отворен, мълчиш, не те се говори. Имаш пари, които не са твои, жени, които не са твои. Фалшив, много си отворен, мълчиш, не те се говори. Имаш пари, ама на кой са? Бачка убил на боса. Не ми стана ясно чай са. От кой са ти кинте, така са? Не ме лъжи бе, къв си ти бе? Аз го питам нещо, не ми каза име, не ми каза друго, само сприболи ме и на мен ми стана ясно, ще мълчиме. После голямото чудене, що не вървяли нещата. На 20 той вече може да си изгледа децата. И децата на децата на децата му, няма как да ги изхарчи и до дата му. Някои хора нямат нищо бе, приятелю, за да пръскаш толкова съзнателно. Това са много пари и няма как да са твои. Толкова лесни мечти и толкова малко покой. Може би да ги имаш право, ще го кажа като Мико си Клаво. Избери на някой мечтата и помогни да стане реалност. Хей! Имаш пари, които не са твои, жени, които не са твои. Фалшив, много си отворен, мълчиш, не те се говори. Имаш пари, които не са твои, жени,